Благодаря ви. Аз съвсем накратко ще подчертая двата приоритета на Синята коалиция за следващия мандат. И това са на първо място връщане на доверието на европейските институции в България, което беше сериозно накърнено след последните два мандата. И борба с корупцията и престъпността. Тези две неща, тези два приоритета имат съвсем директно отражение върху околната среда. На първо място, защото околната среда е възприета и призната сред европейските ценности като един основен стълб на европейското общество. И така ще бъде и при следващо дясно управление в България. И за борбата с корупцията всички сме наясно, че голяма част от проблемите, които имаме с българската природа, са просто резултат от престъпления. Подробности от програмата смятам, че всички можете да се запознаете. Аз ще говоря директно по 10 точки на коалиция за да остане природа в България. Принципно ние приемаме всичките 10 точки и голяма част от тях трябва да се развият на експертно ниво, да бъдат разписани в управленска програма, не в предизборна. И така е естественият начин, по който могат да се контролират дали се изпълняват в продължение на мандата или не. Но аз виждам три основни области в тези 10 предложения. На първо място, вашите искания са за широко застъпено участие на обществеността и консултиране с обществеността при взимането на решения. Това е условие, което ние смятаме, че е изключително сериозно за постигане на добри резултати при управлението и е заложено в нашата програма и в главата по околна среда, и в главата по регионална политика. Така че ние твърдо седим също зад това условие. На второ място. На второ място, голяма част от вашите искания са всъщност породени от неизпълнението на европейски директиви. Тук отново ще свържа нашия приоритет за връщане на доверието на европейските институции към България, което може да стане единствено чрез спазване на европейското законодателство. Така че това смятам, че също нямаме никакво противоречие тук с нашата програма. И на трето място, голяма част от исканията са просто за работа, която не е свършена. Работа от администрацията, която не е свършена. И това е работа, която няма да бъде свършена, докато в администрацията продължават назначенията на роднински принцип, на така наречената шуробаженащина. Това, което ние сме заложили в нашата програма, съвсем ясно е електронизация на цялата администрация, следене на документите онлайн, къде, при кой служител, въвеждане на директната отговорност на този служител, ако документите се забавят и, разбира се, стриктно спазване на конкурсното начало при избор на държавни служители. Относно корупцията, аз виждам тук при вас една точка, която е за забрана на сделки на държавни и общински структури с офшорни фирми. Смятам, че това е изключително важно условие. Това е проблем, който беше идентифициран много остро от икономисти, особено в момента на кризата. Беше установено, че тези капитали играят огромна роля за дестабилизирането на бюджетите на страните. Президента на САЩ подчерта, че офшорните зони трябва да намаляват. Подчерта, че американски фирми е добре да не бъдат регистрирани в офшорни зони. Но и естествено ние приемаме това условие, но аз искам да отида малко по-надалеч. И
да подчертая едно нещо, което е записано при точка 7 от България, надежда и стабилен партньор на Европейския съюз. Ще поискаме от ЕС съдействие за решаване на проблема с изнесените от комунистическия режим в България финансови средства, както и за разкриване на механизма за въздействие, който този процес е оказал и оказва на развитието на нашата страна и общество. Защото за повечето от нас е ясно, че именно голяма част от тези пари в момента обрежат българската природа. Заключително. Благодаря ви. Благодаря и аз. Доцент Борислав Велев.